Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Честит праздник. Да бе. Честит праздник. Честит праздник. Ecco, perfetto, non è Преди 148 години, на днешния ден, 6 февруари, към 3 часа след обяд, да посрещнат освободителите излизат почти всички бургазлии, начело с първенците на града. А Нико Попов на следващия ден е избран за първия кмет на свободен Бургас. Сред събралото се множество, дошли точно тук, където днес е този паметник, за да посрещнат летящия конен отряд на полковник Лермонтов, един от най-уважаваните бургаски духовници, Максим Фратев, се обръща към войниците. Скъпи освободители, настъпва най-тържественият ден за нашия град. Денят на дългоочакваната свобода. И ние никога няма да забравим този ден, защото раждането на свободата никога не се забравя. С добре дошли и с безкрайна благодарност ние, бургазлии, ви срещаме тук, вас, които ни носите най-добрата вест. Веста за свободата. Нека Бог цялата си благодат даде на вас и нека Бог пази целия български народ и нашата свобода. Уважаеми госпожи и господа, Негово високо преосвещенство, Сливенския митрополит Арсений ще отслужи звукопойна молитва в памет на загиналите герои за нашето освобождение в руско-турската освободителна война от 1877-1878 година.